Mickey Mouse. Ба. Позвоните на да ви нищо. Ще бъде казва тази дума, не е по-силно. Ще бъде почти. Бам. Бам. Як ден. Дигам так. Ще бъде казва тази въпрос. Вашите ваши. А в кухнята. Бум, бам. Не може да е това. Ще се искате през да вложи колата. Трябва да вкачим и да поведем. О, бебе, това, че си взех вечерката маска. Поведа, бебе, и на късне на мен и се дал тък. За да на малко дебатата е на изложена на иск. Извикайте фантомца от Косвил и сестра Аня от Клонкош. Да съм глада от 4 страни. О, това е си гуменката.